кръстени с небесна благослови и нека ангел Господен да върви пред тях пред всичките дни на живота им, защото ти си, който благославяш и отвръщаваш всички на тебе слава, отдаваме на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Сега и всякога и по веки веков. Мир на Господа да се помоли. И нейни, които се съчетават за един с друг, за брачно общение, за спасението и на Господа да се помоли.
вълшебен остров и на земята стават чудеса. Великото е винаги най-просто. Една луна, две капчици роса, една случайна мъничка разходка и топлината на една ръка. Уважаеми гости, чест и удоволствие за мен на връх Петров ден да ви кажа добре дошли на един празник на побеждаващата любов. Този ден старите българи тачели, защото казвали, че той е началото на кръговрата. Тогава, когато студената земя разтваря пазва и дарява всички ни с плодове, цветя, треви. Хубаво е на Петров ден да кажеш, че си намерил и си повярвал на момичето, което ще бъде най-достойната майка за децата ти. Хубаво е, че можеш да събереш приятели, близки, тези, които са те отгледали, възпитали, да им кажеш: това е моят бял рица. Него ще изпраща Солич сутрин и Солич ще ме чака вечер да се върне от това. До този ден, мили гости, за домакините на днешното тържество е минало, да не кажа много, но достатъчно време. Цели 8 години. Понякога и един живот не стига, за да повярваш на някого, а понякога виждаш красотата в очите на другия и слънцето е хубаво да изгрява в утрото точно в неговите очи. Така се един на друг да продължат по общ път. От днес
до дълбоки старини ще бъдат ръка в ръка. Казах ви, добре дошли, но сигурна съм, че нито родителите им, нито приятелите им са чули думите на тяхната обич. Казах само, че дойдох уверена, че ще продължава да е така. Обич за обич. А в стари времена, когато двама искали да продължават заедно и дом да създадат, старейшина събирал всички. Някъде нависоко, да се чува, да се вижда и поставил над главите на тези двамата вечета от цветя. Толкова красиви, колкото са момичетата, родени на тази земя българска. Толкова красиви, колкото са децата, които тези жени раждат, отглеждат, за да се превърнат един ден в още по-красиви и от майките си жени. Или силни, можещи всичко да преодоляват, а така по-детски, нежно обичащи български мъже. По тази старинна традиция дойдох и нищо, че не съм старейшина. Поставям венчета над главите на нашите младоженци. Защото в началото на този празник вие се обричате пред всички, които обичате, пред всички, които ви обичат и ви вярват, че ръка в ръка ще продължавате по общ път и занапред, че заедно ще пораствате и един до друг заедно ще имате удоволствието да остарявате. Заедно ще преживеете своя дълго чакан, мечтан, красив, любовен, семеен живот. Мили гости, ще попитам нашите домакини. Казах ви, че са ви събрали, защото се обичат, да ги аплодирате, да ги събравате и да им пожелаете за нова години. Но тях не съм питала. Искам да чуете думите на тяхната обич, че всяка любов е една вселена, има свои закони, свои думи. Аз съм чувала различни. Подаде нежната си ръка с доверие, горд си с любовта си, че е споделена. Но утре времето ще постави малки пръчици на красивото й лице. Може би ще поостарее. Има различни хубости на земята. Това ли е твоето момиче? Това ли ще те радва и ще ти дава кораж сутрин да излезеш от къщи и заради нея да побеждаваш деня? Сигурен ли си, че няма трудности да променят твоето днешно желание? Вземам тихо ръката ти, хладна и бяла, като гърбът спасен от дъжда. Отстрани на косата ти свети изгряла една малка дъждовна звезда. Стой така. Стой така. Нека тя да ми свети. Нека тя да ми води в леса. Може би ще намери вълшебното цвете, дето прави добри чудеса.
се чува наистина. Тази книга, първа семейна, предавам на жената. По-старите хора казват, че една жена е пазител на всичко свято в едно семейно огнище. И ако дойде нощ, няма да знаеш изхода на следващия ден. Отвори я и му прочети как си го обичала, колко си му вярвала. И ако сте живеели така, че да запазите своята любов в годините, в утрото той ще тръгне. А вечерта ще се върне, макар и късно, от дома пак при теб, за да остави в краката ти още една победа с твоето име. Да не съм се насочила към някой друг, за да му пожелая да помага на 3 внука. Не съм се забъркала. Мили гости,